Днес още един наш клиент ще усети какво значи истински уют у дома. Изпращаме легендарния модел на Прити, камина с фурна FM. Това не е просто камина за отопление. Отгоре разполагате с голяма фурна с вграден термометър, перфектна за приготвяне на хляб, печено или вкусна домашна вечеря на истински огън. С мощност от 12 кВт, тази класика от Прити с лекота отоплява помещение до 100 квадратни метра, а компактният размер пасва перфектно във всяка къща или вила. Висока ефективност, изключително лесно почистване с пепелника под огнището. С тази дръжка контролирате първичния въздух за горивния процес, а вторичният въздух влиза през тези 4 отвора над вратата. Ако искате и вашия дом да ухае на топъл хляб този сезон, може да се свържете с нас на посочените контакти.